Здравейте хора, аз съм Георги и днес ще играем Geometry Dash. Само да вляза. Вече имам и акаунт. И искам да ви покажа прогресът ми. Хоп, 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 хоп. Аз Quarterfunk едва ли ще го мина някога, ама. И да. Ще играем Club Step. Аз допреди малко играх на 71%. Да видим колко ще стигна сега. Едва ли ще мина Club Step, но съдбата, тя съдбата си знае сама. Така. Точка трудно. Не. Не. Ама хора, защо ето така, като си наглася и почва да mbъгва? Следен опит. Ще играем нещо друго. Не стигна напред. Не прекочваме. Аз какъв нов рекорд да не мога да стигна 40%. Ей, на. Електродинамик ще играем. Защото просто е готино ниво. Така. Абе, наистина, що не съм добре? Малко. Малко музика е да. Вече тук е затрудно. О! Не. 93%. Мале. Ако бях минал електродинамик, щях да се отчудя хипер много. Аз какво се отчудвам? Мале. Унеш четворните шипове как ги минах. Те са много трудни. Тази минута тук едва ли ще взема. Защото е невъзможна мател.
трябва да какво правя? Това е много трудно и не знам как го минавам. Как го минавам това, човек? Просто ще пропуснем улицата. Да, той е прекалено трудно за мен. Аз процес няма да го играем, защото просто не е готин. Не ми харесва този ниво. Но вас може да ви е готин. Deadlocked ще изисква доста усилия. Едва ли ще го мина. Брат, аз какъв дедлок ще минавам? Той замко не може да го мине. Да. Ама защо ми пъква толкова? Когато снимам клип, днес като почнах да снимам клипа, и тогава беше започва да бъгва. Това е работата. Значи аз много минавам и то се ме убива от само себе си. Винаги става тъй. И тръгна да минавам и ме убива от само себе си. Nope. Deadlock не ми се отразява добре, така че... малко Cycles. Какво ще стане? Иначе аз този Time Machine как не съм го минал. Искам да ви кажа нещо за Time Machine, а повече ми е труден. Винаги... Защо винаги? Но се ядосвам. Вие като натисна на екрана, ти си пазирал нивото. Не ти умирам. Натисна на екрана, за да ми изпише, че съм паузирал нивото.
Няма да играят. Този хексагон форс, какво ще го правя? Аз какво ще го правя този хексагон форс? Не знам. Да. Разбира се. Разбира се, че ще умра на най-тъпото място, брат. Ма как се минава това, бе? Защо като почна да снимам и винаги, защо винаги като почна да снимам, бате, и тогава умирам само. Този The Tower, с нощ, докато играх, шах да мина босата, ма. Ай, ще се опитам. Ще продължа с боса. О, убико! Най-накрая! Изрод грозен! Махай са! Най-накрая минах тъпото ниво. Иначе ако се не убия в лавата, пак ще трябва да го повтарям, така че няма да го правя. Ей! Ей! Най-накрая го минах и това. Да се хлед холо. The tower second floor is coming soon. Абе ще имам да се играй. Ти от ли? Няма. То пък то става, кога ще го добавят? Сигурно в другият апдейт. А той скоро и няма да има такъв. Хора, това беше от този клип и от мен. Чао!